Време е за коледни картички, за прекрасни поздрави на всички хора, които обичаме и уважаваме. Чудесен повод да нарисуваме сами нашите коледни поздравления. Те нека носят не само думи, но цветове, нека носят и красота, създадена от нашите собствени ръце. Това, което използвам, е хартия за картички. Тя е създадена така, че да може да бъде прегъната. Намира се в магазините за материали за художници или пък може да изрежете хубав картон, който е с акварелни качества и внимателно да го прегънете след това на средата, така че да застане хубаво картичката. Аз се уверявам, че е сложено от правилната страна за прегъване. Слагам тук този картон и сега ще го мина с хартиено тиксо, за да създам хубава рамка отстрани на картичката. Това е малък картон, ще сложа тиксото на половин на 1 см. Се надяваме, че е равно. Рисуваме само на тази част. Това е гърбът, а вътре идват нашите красиви пожелания. Хартията за картички не е специално акварелна, но е картон. Тя е мъничка, така че може да понесе достатъчно вода. Все пак не е хубаво да прекаляваме с мокренето поради същата причина. Ако се издуе картичката и се нагъне, изгладете я внимателно с ютия с пара и това ще се оправи. От днеска 30 ноември, продължение на една седмица, ще пускам всеки ден по една коледна картичка в страницата на Рисувай лесно. Някои от тях ще бъдат с акварел, а други ще бъдат с акрил, за да имате време да нарисувате своите поздравления и да ги изпратите на своите любими хора. За тази картичка е нужен молив. Да нарисуваме елементите. Това е пространството, където е снегът. Тук ще има борове и тук ще има сгушена къщичка в снега. О, да, ще рисуваме сняг. Това е формата на къщичката. На нея, на нейния покрив ще има доста сняг. Това е сенчестата страна на навалялия сняг. А това е дебел пухкав сняг върху покривът. Тук ще има и подаващо се коминче. Къщичката има покрив, изгушено прозорче. Това са градите на тази зимна къщичка, хижа, малка къщичка в гората. Леко очертавам тази част, за да не забравя след това, че тя трябва да е по-тъмна. Толкова с молив. С молива рисувам много лекичко, не натискам, за да не останат грозни надраскани места на картичката. Вземете предварително един лист, ако искате, упражнете този елемент, тази рисунка и след това нарисувайте върху картичката. Искаме да запазим листа хартия, да е свеж, да е красив, да няма върху него грешки, да няма върху него драскано много с молив, нито търкано с гума. Ще работя с тези три четки. Едната е четка с мек косъм за обща разливност. И тази четка е с синтетичен косъм. Тя е по-твърда, по-устойчива за по-фините елементи, с много хубав остър връх. И тази е малка тъничка четка за
най-тънки елементи. Когато тази четка има хубав остър връх, тази четка на практика е излишна. Но тъй като аз не знам дали ще ми потрябва в процеса на работа, затова за всеки случай ще я добавя. Това, ако не я използвам, няма лошо. Цветовете, които ще използвам, са ултрамарин синьо, светло-ярко червено, това може да се нарича вермилион или скарлет червено. Ще използвам бърн сиена, печена сиена, глинен цвят, класическо стандартно кафяво, това е печена умбра, зелено. Зеленото може да е някакво трависто зелено, каквото имате. Но не светло-зелен цвят, а някакво средно или тъмно на тон с тревисто оттенък. Малко жълто, това е кадмиево жълто. Малко черен цвят и малко бял баш. Ще започна от къщичката, като намокря основната част. Това е тялото на къщичката, заобикалям за сега вратата. Заобикалям и тази линия. Умерено мокро, да не е прекалено мокро, но да има влага. И след това ще взема отпечената сиена. Този хубав глинен цвят и ще го нанеса внимателно като цвят на стената на къщичката. Малко повече цвят. И ето тук малко по-силно. Ще използвам, докато все още работя с този цвят, да сложа на комина. Измивам. Взимам от черния цвят. И нанасям внимателно. Там, където е вратата. Тук внимавам да не влезе боята в кафявото, за да не потече. Аз работя с доста суха боя, така че няма опасност да има голяма разливност, но все пак. След това този цвят е син. Ще взема ултрамарин. Внимателно ще отцвета. Малко от този син цвят ще сложа в покрива. Измивам четката с леко влажна четка. Ще намокря около. Листа хартия мъничък, работи се с върха на четката, ще попия излишъка попаднала вода, ще добавя още малко цвят, това да се разлее. Тук ще продължим да рисуваме след като засъхне, за да не се смесят цветовете. И следваща стъпка, тази синя част е малко по-бледа, не толкова силно синя, тъй като това е сянка, може да бъде нарисувано сега. Това, което ще направя, ще измия четката, ще взема вода, малко вода на нея, да е влажна и внимателно ще отнема от силата на цвета да седи по-блед. Избърсвам четката, дигам, избърсвам четката, дигам, докато застане по-бледо и по-сенчесто. Ще взема меката четка и ще намокря цялото това пространство, което е в небето, като внимателно заобиколя покрива на къщичката.
и ще взема малко от червения цвят. Тук ще го разнеса, за да съм сигурна, че имам блед цвят, не е прекалено много, и ще сложа горната част. Това е светлината във въздуха, тя леко розовене, за да изглежда по-приятна, по-примамлива. И малко розово ще има също и тук в снега. Ще има малко такъв облясък и в снегът на къщичката, който е върху покрива. Взимам ултрамарин. По същия начин поставям на палитрата, за да съм сигурна, че няма да има прекалено много боя. И този покрив е бял, следователно точно над него има по-наситен син цвят, който нагоре избледнява. Чиста вода и разнасям. С чиста вода сливам тук, за да се прелеят тези двата цвята и нанасям още малко цвят върху мокър лист хартия, за да може да се разнесе и да не останат ярки граници. Тук. Хубаво да заобиколи формата на къщичката и съвсем малко такъв цвят, синьо, има и в самия покрив. Но покрива е хубаво да остане доста бял, за да се откроява. Тук вече има една сянка. Същото ще направя и отдолу. Ето тук в по-засенчената част. И по склон. Това е хълмче. По него е навеляло много сняг. Така с натис на четката. Работя с мека четка, за да може да прави хубави преливни меки маски. Ще отнема малко. С чиста четка дигам цвят и ще сложа още малко по-силно. Ето тук. Ще сложа малко и в самата къщичка. Ето тук. И ето тук. След това от същия син цвят, докато още е мокро, ще направя борчетата. Борчетата са по-скоро като пълнеж в тази картинка. Няма да ги изрисуваме съвсем детайлно. Ще започна височината. Те ще са две, може или три, както дойде. Някъде от тук и просто ето така, с четката. Това е въздушната сянка на борчето. Мога така да кажа, малко ще се проличи точно за какво става въпрос. Ще остане отгоре, ще се нарисува зеления цвят. То е само форма, нищо повече. И ето тук, ще подсиля малко повече синия цвят. За контраст. Тук има сянка. Ще подсиля още малко и отсам, понеже и светля. Следваща стъпка е да нарисуваме самите борчета, самата зеленина. Взимам от зеления цвят. Отново го разбъркам тук, за да съм сигурна, че няма прекалено много боя. Има хубаво боя в четката. И борчето, то буквално е ето така. Не линия от сам и линия от сам, просто леко го разнасям с форма. Това е акварел. Ще се разлее леко, ще позасъхне, ще промени формата си лекичко, но ще стане интересно. И това отзад, по този начин, след като засъхне, може да се внесе при нужда още малко детайл.
Хубаво е да е мокро, за да се разлее и да се получи този интересен ефект. Отсам също ще има някакво ниско хращче или борче. Ще остава тук да изсъхне. През това време ще се върна на къщичката, ще взема пак по-фината четка и от кафявия цвят боя. Внимателно ще сложа разграничителните линии, които са гради на стената на къщичката. Ще подсиля малко синия цвят тук, за да се вижда хубаво покрива. Ще сложа така, ще го разнеса с чиста четка. Така. Да се разграничи въздухът от снега. И малко повече ще подсиля червения цвят, тъй като той избледня. По-добре да се добави, отколкото да се прекали и да седи много червено. Искаме да изглежда въздушно. Ето тук също малко. И малко. Още в снегът, който е на земята. И оставаме да засъхне. Сега ще взема тънката четка. Ето така изглежда засъхнал. Може с върхчето на тази или с по-тънката четка. Ако е с по-дебелата четка, съвсем внимателно само с върхът, с хубав кафяв цвят, ще нарисувам клончета. Ако е с тънката четка, по същия начин. Така. Клончетата не са просто прави линии, не са и вълнообразни, те са леко засечени, за да изглеждат. Това е съсъхнало. За да изглеждат като клончета. Някои са малко по-бледи, други се виждат повече, по-ярки, другите по-мъгливи. И ще има, ето тук в снега, някое. Ето тук може да има също някакви. Също така те не седат на едно ниво. Аз тези съм ги направила на едно ниво, защото са близко едно до друго. Може едното да го дръпна по-надолу. Излизат от картичката, за да покажат, че този пейзаж продължава в ширина. И сега идва ред на снега. Взимам бял гуаш. С него първо ще сложа върху тези дръвчета малко сняг. Слагам на палитрата. Взимам малко вода. Разводнявам леко белия гуаш и чиста четката, за да може да има само малко боя на върха. И внимателно поставям горната страна. Ако имате комплект акварел и на него има бял цвят, е за предпочитане да не го използвате. По-добре използвате някакъв бял молив или бял фломастер, тъй като белият цвят в акварела при изсъхване
избледнява и се губи. Най-хубаво е да използвате бял ваш, тъй като той не наслоява и остава бял на цвят. Може и бяла темпера. Също така не е хубаво много да се разводнява, защото гваша също когато е по-мокър, избледнява. Но пък за да може да прави хубави тънки маски, трябва да е малко по-мек. И аз повтарям няколко пъти, за да съм сигурна, че ще остане хубаво бяло. Клоните нямат насякъде сняг, някъде е паднал, някъде не е наваляло, някъде е по-дебело, другаде е по-тънко. Това е. И сега идва най-веселият момент в картичката, момента в който вали сняг. За тази цел ще взема един лист хартия и ще поставя така, за да съм сигурна, че няма да падне боя върху гърба на картичката. Ще взема ето тази четка, по-малката, и отново ще гребна гва, ще го сложа тук хубаво. Този път трябва да има повече вода, да е по-мокро, но не прекалено много. Сега ще подсуша четката и ще взема от тази боя. Държа четката в края и отпред хубаво стабилно и натискам с пръст, за да може да пръскат капчици сняг върху рисунката. Ще дръпна листа хартия и ще го оставя да изсъхне. Когато вече е изсъхнала, внимателно ще отлепя хартияния скоч. След това ще я прегъна. Това е първата коледна картичка от кампанията на Студио Рисувай Лесно. Щастлива Коледа, творческа Коледа! Поздрави от нашите собствени сърца и ръце! Щастливо творчество, весели празници ви пожелавам и също така да зарадвате много хора с вашите прекрасни картички.